От вчера, когато излъчихме репортажа за Златина Колева от Варна, майка на 3 деца, която трудно успява дори да им осигури храна, получаваме писма от наши зрители, които искат да й помогнат. От Българската хранителна банка вече се ангажираха да доставят храна на семейството през следващата година. Искам от името на екипа на Събуди се да благодаря и за вашата отзивчивост. Гошко е на 3 годинки, а сестричката му Ирина на 8 месеца. Днес Гошко можеше да бъде в една стая с още 20 деца, без внимание, без отношение, а Ирина може би щеше да лежи по цял ден загледана в тавана. Вероятно това щеше да е тяхната история, ако не беше семейната къща на фондация за нашите деца в София, която приютява изоставени бебета. Те дойдоха всъщност от столичен отдел за закрила на детето. По заявка на майката е станало, тъй като тя е била в жилище под наем и е трябвало да го напусне. Липсата на средства, не е можела да си плаща наема, и е принуждава да потърси помощта на отдел за закрила на детето за временно подслоняване поне на децата, докато тя намери друго жилище. Когато ги доведе, децата бяха не по нейна вина, разбира се, така недохранени. В момента за тях се грижат 3 души, а майка им ги посещава. Винаги, когато предстои нейното посещение, така са в очакване, особено големия, той винаги, когато звънне звънец, казва: мама, дойде. И на практика мама наистина идва. Тя също е много спокойна, защото знае, че ние се грижим добре за тях. Не така стоят нещата при останалите 3 деца в къщата. Тях никой не ги търси. Едно от бебетата е било изведено от семейството му. Това детенце дойде от семейна среда. Там битовите условия са били много лоши. Не по желание на семейството, разбира се, но е било необходимо да бъде изведено детето. Да, беше 3 килограма. Изследвания показват, че 3 месеца живот в институция забавят развитието на едно дете с месец. В институцията в един сектор се отглеждат средно между 15 и 18 деца. И доколкото знам, аз съм на смяна между 1 и 2 детегледачи, които, независимо от желанието, нямат физическата възможност да отделят време и грижи за всяко едно дете. Докато тук всяко дете получава толкова грижи и внимание, колкото едно дете в своето собствено семейство. Било през гушкането, било през люлеенето, през песничките. В момента социалните работници търсят семейна двойка, която да се грижи за децата в къщата. Бебетата ще останат там 6 месеца. След това ще бъдат осиновени, настанени в приемно семейство или ще се върнат при родителите си, като Гошко и Ирина. Ако искате да подкрепите семейна къща, можете да изпратите SMS на изписания телефон. Всъщност става дума за това, че всяка година у нас се изоставят по 2000 деца, половината от тях още в родилния дом. Те веднага са настанявани в дом, където са лишени от индивидуална грижа, каквато може да даде само семейството. От репортажа, който току-що видяхме, обаче стана ясно, че все пак има начин тези деца да попаднат в институция и да получат внимание и любов въпреки това.